Черноморието, морските дълбини на север от Варна крият останките на десетки потънали кораби от различни епохи. Историята, скрита под водата, постоянно привлича туристи и търсачи на метали. Репортерът Николай Василковски се срещна с опитен водолаз, събрал в дома си цял музей с подводни находки. Най-често на историческите останки попадат рибарите и ловците на рапани. Живко се гмурка под водата повече от 30 години. Бившият моряк е закърмен шума на вълните и рисковете на десетки метри под морското равнище. Намираме го при вечер в обезлюденото селце Твърдица. През деня старият морски вълк лови рапани. При удобен случай не пропуска да изследва дъното за интересни останки. Намирали сме немски катери. Германците на времето са ги потапили умишлено, за да не ги видят руснаците. Колеги са намирали много стари кораби. Там са вадили много оръдия, медни перони. Щом са медни пероните, значи корабите са много стари. Хобито е колкото интересно, толкова и опасно. Корабите могат да се окажат капан. Трябва да се подсигуряваш с други колеги. Там има много прегради, много люкови. Историческите находки често отиват за скрап или в ръцете на частни колекционери. Аз не съм продал нищо, защото все пак толкова години влизам в морето и каквото си намеря, си ги събирам така. 52 плавателни съда от Втората световна война пазят трагичната си история по брега между Доран Кулак и Нос Калиакра. В края на войната съюзниците окупират Босфора. Затова немският флот решава да потопи над 100 кораба северно от Варна. От средата на 16 век близо до нос Шабла под вода се крият и останките от древното пристанище Кария. Много коварен бряг. Тук особено към Шабла много кораби има на времето, са застанали, потапят се. Съдбата на тоновете история под водата днес е с много въпросителни. Законите за подводната археология са от преди 50 години. Контролът е труден и почти липсва. От местните клубове за подводни туристически обиколки се опасяват, че докато тази дейност се регламентира, от живописните останки няма да остане и следа. На този етап от община Шабла предвиждат създаване на център за подводна археология.